Козей! Какво е това? Какво направи? Тази Елиф още е там. Хандан се дразни. С Козей го знаете, но не правите нищо. Вие се засрамете. Крайно време е. Съсипвате детето ми. Милата измъчи се. Добро утро. Ти ли си? Изплаших ли те? Извинявай. Добре ли си? Наспали се? За Козей ли мислиш? Козей ли? Че защо? Нали отиде до Анкара без да ни каже? Анкара ли? Боже! Сигурно е свързано с работа. Говорих с него. Преди малко е кацнал. Идва си. Ще му звънна. Добре, аз тръгвам. Довиждане. Лека работа. Ще те питам аз, Козей. Първо, онази Елиф ще ми даде отчет. А после и ти. Кой си ти? Какво искаш? Пиши ми. Днес в 5 часа донеси парите. Какво ще правя? Моля? Прибирам се от летището, ела у нас. Добре. Няма за какво. Пак ще ви очакваме. Поздрави, че чурахме. Виж какви готини хора, значи. Още ми липсват. Не се наговорихме. Скоро пак ще дойдат у нас. Дено. Хайде, ще видя Елиф. Добре. Елиф, ще говорим. За какво? Сега ще ми разкажеш всичко. Сядай тук. Лело, бързам. Трябва да тръгвам. Не ме интересува. Какво да разкажа? За кого плака тогава? А? Ти кого обичаш от малка? Нищо не разбирам. Ще говоря на твоя език тогава. Нали работиш? И шефът ти се казва Тарък. Обадих се в офиса. Елдас, тръбата се е спукала. Пак ще говорим. Но сега имам по-важна работа. Що за грозотия? Егели, сега ще изтрия известието. Звънял е. Тази любов ще приключи. Зейнеп вече ми затваря. Чудесно. Да, Мелис. Имаш ли костюм? За какво? Има събитие в университета. Трябва да присъстваш на него.
Стига глупости. Не ми стигат другите проблеми, сега и това. А и в нашата катедра не организират събития. Искам да бъдеш кавалер на някого. На кого? На Мелек. Тоест на Зейнеп. Ще те очаква, нали е влюбена в теб? Ами, не съм много сигурен, че има чувства към мен. Престани де. Момичето е в Истанбул вече от 2 месеца. Очевидно е, че си ти. Да, но стои далеч от мен, избягваме. Това е тактика, Казанова, не знаеш ли? Иска да привлече вниманието ти. Нарочно го прави. Дали? Да, така е. Тази вечер имаш страхотна възможност. Отиди с нея. Стига вече. Никога няма да дойде с мен. Не съм сигурен. Не мога да реша. В момента се глезиш. Все още не сме го обсъждали с Еге. Скарани сме. Виж какво. Това момиче отдавна обърна гръб на Еге. Приготви се. Хайде, чао. Добре, да започваме. Елиф! Сигурна ли сте? За кое? Че Кузей е щастлив с Хандан. Не ми изглеждате като човек, който се радва. Синът ви заслужава повече. Стига! Що за безсрамница? Ще те съсипя. Елиф? Защо чакаш отвън? Студено е. Няма нищо. Добре съм. Сега добре ли е? Да. Трябваше да кажеш да те взема. Как мина? Без резултат. Не знаят нищо от хотела, нямат информация. Търся от коя локация изпращат мейлите. Но са я маскирали. За сега не мога да разбера нищо. Управителят какво казва? Няма име на записите. Не знае. Моля? Това възможно ли е? Това е добре обмислен план, но ще разбера кой е. Закуси ли? Не си спала. Пребледняла си? Ах, Елиф. Хайде, ела, влез. Заповядай. Тя е виновна за всичко. Това момиче ще съсипе щастието ни. Йълдас, спри водата! Чакай да опитам! Не става! Какво правиш? Казах ти да спреш водата! Чакай! Боже! И Елиф я няма. Излезе. Щеше да помогне. Сега къде ще търсим отново майстор? Къде да го намерим? Како това е заяло, не спира. Какво правят? Спри водата! Не спира, ти казвам. Вземи още хавлии. Дай кофата. Вземи.
Служи я тук. Ще стана герой. Дръж! Ами тече! Боже! О, Биелдес! Служи го отдолу. Ето тук. Суат? Здравейте. Отивах към болницата и като чух виковете се отбих насам. О, протекло е. Да. Трябва да смените тръбата. Аз ще го оправя. Ще се изцапаш. Спря ли? Да. Не тече. Много ти благодарим. За нищо. Ако имате инструменти, ще го правя. Така ли? Разбира се, не може така. Ще видиш ти. Кой изпра тези дрехи? Довиждане, приятни лекции. Довиждане, благодаря. Кой направи това? Кой го направи? Спокойно, какво става? Как да се успокоя? Това какъв цвят е според теб? Какъв? Бяло. Така ли? Я кажи и ти. Розово. Най-накрая някой позна. А това твой ли е? Да, мое. Вземи. Какво правиш? Не съм го сложила аз. Значи аз, така ли? Какво става? Защо викате? Някои хора не знаят как се перат дрехи в пералня. Аз приготвих мръсните дрехи, но това не го видях. Ти мълчи. Не познаваш цветовете. Я стига. Това твое ли е? Да, но не беше за пране. Значи аз съм го сложила. А ти правиш всичко по най-добрия начин, така ли? По-тихо! Що за викове? Мелис, защо крещиш? Опитвам се да работя. Престани. Добре ли си? Да. Хайде. Вземи. Хапвай. Не искам да ям. Елив, хъпни. Който и да е направил това, ще го намеря и ще си плати. Притеснявам се за теб. Хайде, вземи. Но Не възразявай. Искам и да си починеш. До теб съм. Няма да позволя да ти навредят. Не ме интересува какво ще кажат останалите. Ще се оплачем. моля те, Добре. Няма. Но ако страдаш, ще го понеса трудно. Плачеш ли? защо? Защо правиш това? За да не страдаш. За да изтриеш всичко, което изпитваш към мен. Забрави ме. Виж истината. Заличи от сърцето си всичко, което е свързано с мен. В тази история само ти страдаш. Не съм те обичал. Никога. Любовта е робство. Няма
да се поддам на това. Разбрали? И ти, Неде. Като твой шеф и твой приятел. Няма друго. Този шантажира както теб, така и мен. Ще разбера кой си играе с нас и кой ни е враг. Обещавам. За това го прави. Разбираш, нали? Да. Днес ще го хвана на мястото, за което е писал. Аз трябва да изляза. Ако има нещо, звънни. Сега ми падна в ръчичките. Вчера не можах да те видя. Кюрчат, обади ли си? Тихо, кака не знае. Стана по-добре и отпреди. Как го направи така? Добре, че беше ти. Просто смених старата тръба. Тя не ставаше за нищо вече. Много ти благодарим. Йылдыз, помниш ли Суат? Мъжът на Фирдевс. С теб всичко наред ли е? Добре съм, всичко е наред. Да ви закарам ли на работа? Днес ще дойда след обед. Ще взема автобуса. Ами ти, Йылдыз? Късна смяна съм. Добре, тогава аз ще тръгвам. Нека те почерпим с кафе. Не, няма нужда. Друг път. Става. Хубав ден. Довиждане. Добре, че беше този човек да помогне. Спаси ни! Кой знае сега каква сметка за вода ще излезе. Можем ли да видим от компютъра? Ало, на кого говоря? Къде гледаш? Никъде. Слушам те. Ако компютърът на Елиф е тук, нека да видим сметката. Притеснявам се. Добре. Хайде. Елиф, ще говорим. За какво? Записа ли е видяла? Много се извинявам. Дай на мен. Аз ще... Пусни! Не ме докосвай! Мелис, защо крещиш? Ето, погледни защо. Зейнат ми са си пароклята. Ти за това ли се караш? Какво толкова? Вземи си нова. Да си взема нова? Това не е просто рокля. А какво е? Купих я специално за този прием, татко. Дъще, вече не можеш да я сложиш. Защото не ме приеха. Това ли имаш предвид? Мелис, май не ме разбра. Татко, купихме тази рокля с теб. Ти ми я избра. Но сега избираш други хора. Той е прав. Вземи това.
и го хвърли в коша. Мелис, мери си приказките. Моля те, успокой се. Виж, съсипаха и роклята. Мелис! Чичо Бюлент, много съжалявам. Не знам как е станало. Няма проблем. Ще се оправим. Ще взема нова. Спокойно. Здравейте. Господин Козей не е тук. Какво има между вас? Моля? Не се преструвай. Какво направи? Не знам. Омагьоса ли го? Как си го заслепила? Мюрвет я няма. Реших да приготвя нещо за Козей. Благодаря, мамо. Има ли за татко? Него го няма от няколко часа. Кой знае къде е? На работа, естествено. Уж беше болен, а сега е добре. Не знам. Козей ще се зарадва. Бил е в Анкара. Сигурно си е вкъщи вече. Отивам. Вие май сте добре сега. Ами напоследък, май да. Вечер излизаме, правим и подаръци, каним приятели на закуска. Като го погледна в очите, виждам, че е влюбен. Разбира се, че е влюбен. Да, но познаваш Козей. Той крие чувствата си. Онзи ден се изправи пред мен и каза: обичам те, но в същото време се страхувам. Виж ти. После сякаш помръкна. Но както и да е, имам да свърша някои неща, след това ще отида от тях да вечеряме. Точно така. Хайде, мамо, до после. Браво на Козей. Браво. И аз те обичам. И то много. Но ме е страх. За пръв път се страхувам толкова много. Не искам да страдам. Не искам да изгоря. Красива си. Толкова невинна. Страх ме е да те обичам. Хандан? Козей. Плащай. Или всички ще разберат за случилото се. Влез. Юсуф, ела. Сядай. Здравей. Заповядай. Какво става? Проблем ли има? Не е за телефон. Шантажират ме. Искам да разбера кой е. И вярвам само на теб. Ще направя каквото мога. Благодаря. Знаеш, този парк до офиса. Отивам там, давам парите и вземам записа. Аз какво да направя? Искам следното. Ще ме снимаш с дрон, да се види всичко. Добре, ще го направим, когато кажеш. Чудесно. Козей, врагове ли имаш? Първо ме снимай и ще разбера кой е. Ясно. Приготвила ли е парите? Дано не е казала на Козей.
И да го е направила, ще си измие ръцете с Хандан. Тя ще е виновна. Мелис, да поговорим. Нямам желание. Както винаги, пак аз съм виновната. Не дей така де. Казах, че не искам да говоря. Мелис, Разбери вече, мамо. Не, не, не. много съжалявам. Ще я оставя на химическо чистене. Няма нужда. Ще се заема. Станала е погрешка, спокойно. Какво говориш? Така е. Не го е направила Зейнеп. Нямам предвид това, но трябва да внимава как пере дрехите. На тези неща учи майката. Много се извинявам, не знам как е станало. Преувеличихте. Какво толкова? Ще вземем нова рокля. А спомените? Зейнеп, не се разстройвай. Вярвам ти. Нямаш вина. Така че аз ще се оправя. Миличка, може да е заради мен. Днес аз пуснах пералнята. Това няма значение. Ще разбера какво става. Како, къде е фактурата? Ето я. Назире ми я изпрати. Сетих се. И в магазина са такива. О, Хилдас, кой знае колко скъпо ще ни излезе водата. Не го повтаряй. Само това ни липсва. Тръгна ли? Още зарежда. Готово. Иска парола. Откъде да знаем? Ще питам Елиф. Чакай. Не дей. Да пробваме и тогава. Опитвам. Не е това. Я ми кажи, влюбена ли си в Кузей? Какво говорите? Истината. Наблюдавах ви. Видях как те гледа сина ми и как те обгрижва. Казвай, какво става? Няма нищо. Елиф, аз съм майката на Кузей. Разбирам. Сподели. Не ме лъжи. Няма нищо. Слушай, и преди сме си говорили с теб. Добре си спомням този разговор. Каза ми, че Хандан не заслужава мъж като Кузей. Може и да си права. Но аз искам синът ми да бъде щастлив. Елиф, обичаш ли го? Аз... Госпожо... Кажи, сподели с мен. Влюбена ли си в Кузей? Аз... Нямам желание да говоря. Мелис, аз съм Зейнеп. Какво искаш? Отвори.
Да вляза ли? Тук е чудесно. Завиждаш ли? Защо се държиш така? Нямам вина за роклята. Повярвай ми. Не съм го направила аз. Да, невинна си. Може би ти трябваше да си дъщерята в този дом. Не говори така. Вашите са страхотни. Ти си късметлийка. Не знаех, че държиш на тази рокля. Мечтаех за този момент. Как ще кандидатствам в университета, какво ще уча. За всичко. Представих си как завършвам. Но не успях. Не дай така. Не съм студентка. Не знам как ще мога да... Ела с мен. Наистина, може ли? Ако ни хванат... Мама не обича такива неща, а ще бъде там. Ще измисля нещо. Спокойно. Супер! Да се приготвим. Сега ли? Да, започва се от сега. Ще има много представителни хора там. Добре. Ще бъде страхотно. Да се облека ли като студент по право? Защо не? Продала е караваната. Има си причина. Обичаше я. Работи като луд, за да си я купи. Грижеше се за нея. Не мога да повярвам. Божичко! Помисли за друго. Например, как се чувства Еге. Той е голям мъж. Остави го на спокойствие. Като тепли. Отседнал е при Козей. Но къде са парите? Профукал ги. Еге е разумно момче. Защото прилича на мен. Ако беше като теб, край с него. Онова момиче. Тя го съсипа. Мелоди? Сине. Прибираш ли се? Вие какво правите? Аз трябва да те питам. Коя си ти, че заглеждаш моя син? Ела, сядай. Вземи това. Хайде, вземи го. Отвори го. И я виж. Какво е това? Казвай, де. Какво виждаш? Отговори. Да ти кажа ли аз? Ти не си влюбена в Козей. Опитваш се да го разделиш от годеницата му. Това правиш. Това не е вярно. Лъквай. Не ме лъжи. Бях те предупредила. Казах ти да стоиш далеч от сина ми. Но... така е. Има много като теб. Пълно е с жени, които искат Козей заради парите му. Познавам ви добре. Вие разваляте семейства. Моля ви,
Стига! Стой тук. Няма да си тръгнеш, докато не ми обясниш всичко. Що за човек те е отгледал? Жалко! Трудна парола, како? Ще питам Елиф. Не дейде, тя е на работа. Сетих се друго. Нека се обадим на номера от фактурата. Ще ни кажат. Те знаят. Сега се връщам. Сигурно паролата е Козей. Какво си говориш? Како? Стана. Как? Написах Оголджан. Ферее. Държах се необмислено. Така ли? Дойдох да се извиня. Опитваш се да създадеш баланс. Но Мелис не го вижда. Ядосва се. Защо? Не разбирам. Тя вече не се чувства като твое дете. Моля? Знаеш ли какво изпитва? Тя ревнува баща си. Така са момичетата. Иска внимание. Иска да е единствена. Но ти обгрижваш един човек. Зейнеп. Тогава... Какво? Трябва да започнеш да правиш разграничение. Да намериш баланса. Първо в себе си. Дано разбра. Не съм гладен. Приготвих го за теб. Щях да ти донеса на караваната, но си е продал, сине. Добре, благодаря. Занеси на Козей. Да, става. Добре ли се чувстваш там, сине? Разбира се, Козей ме приюти. Но ще е временно. Къде ще ходиш? Ще видя. Трябват ли ти пари? Имаме и жилища, вземи едно. Хайде. Остана ли свободно? Имам предвид, че са празни, нямат мебели. Не искам други да го издържат. Еге е наше дете. Сине, продал си караваната. Трябваха ми пари. Дал си заем. Да. В тези времена, кой дава заеми? А ще ти ги върне ли? Разбира се, не го мисли. Свясно момче е. Взех някои учебници с мен. Другата част оставям тук. Ще пречат ли? Тук е и твой дом, сине. Кажи нещо, Дезафер. Майка ти е права. Благодаря. Благодаря. Остани тук. Добре съм си така. Качвам се горе. Дал е заем. Не съм виновна. Разберете. Не помисли ли за майка си, докато се опитваше да вкараш сина ми в мрежите си и докато се натискаше с него в хотела? Не плачи сега. Така ли го прилага? Каза му да се откаже от Хандан? Това ли му каза? Това не е вярно. Заклевам се. Изпрати записа на Хандан.
И то без сина ми да знае за това. Скроила си този план, за да се откаже от Хандан. Разбрах. Не съм го направила. Тогава откъде се появи този запис? Откъде? Нямам представа. Не мога да повярвам, че синът ми се е подвел по жена като теб. Ще те науча аз. Стой! Майка ти ще разбере. Да види, що за човек си. Моля ви, не дейте. Спри. Моля ви, махни се. Боже! Къде е фактурата? Ето я. Косе? Моля? Не гледай! Какво стана? Вирус! Изведнъж всичко спря. Господи! Елиф ще се ядоса. Тя ще си го оправи. Но ти не го включвай. Умолявам ви, не го правете, госпожо Наджие. Не дайте. Звъня. Майка ти ще научи каква си. Дръпни се. Някой се опитва да ни манипулира. Господин Козей се е заел да разследва този случай. Какво говориш? Звъни. Ало? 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 Дъще? Елиф? Ало? Елиф? Спри! Ало, Елиф? Ало, дъще? Боже! Елиф! Какво? Затвори ми. Объркала се. Как ще проверим сметките сега? Ами не можем. Пак се отплеснах. Трябва да ходя у Фирдевс. Целунали са се. Минало. То винаги е с теб. Не те напуска. Носиш го. Тази стая е миналото ми. Пълна е със спомени. Често си мисля, твърде много ли изстрадам? Бягам от миналото си, от дома си, от семейството си дори. Лутам се между миналото и бъдещето. Ти ме разбираш, Зейнеп. Само с теб се чувствам себе си. Как е? Харесва ли ти? Страхотно е. Нали? Пробвай и ти. Аз имам дрехи. Не може така. Важен ден е. Трябва да покажеш класа. Как? С имидж и с любов. Любов? Ти влюбена ли си?
Гледам да мисля само за учението. Разбирам, не искаш да говориш. О, вече имам харесвания. Сподели ли я? Да, качвам си снимките в интернет. Да тръгваме. Но ще ме пуснат ли? Хайде. Какво става? Не разбрах. Батко Арда се отби до вкъщи. Взе някакъв костюм. Парти ли има? Той не носи костюми. Беше просто сако. Ти откъде знаеш за партито? Мелис е качила снимка. Ще ходи на партито от университета. Тя учи ли? Тя не е студентка. Сетих се. Ще ходи заедно с Арда на партито. Виж, има и друга снимка. С Зейнеп. Какво? Излизаме. Къде така? Ами, излизаме на разходка, да се познаем. Изненадваш ме. Днес се държах много глупаво. Зейнеп дойде да ми се извини и аз осъзнах грешката си. Решихме да излезем. Добре тогава. Радвам се. До после. Довиждане. Знаеш ли, че Арда ще ходи? Не. Нали си споделяте всичко? Мелоди, не започвай и ти като майка. Разбра ли? Зейнеп е опасна. Тя е виновна. Моля? Що за приказки? Появи се изведнъж и обърка всичко. Не е ли така? Сине, къде отиваш? Я вземи сладките с теб. Не искам. Тръгвам. Еге! С какво ядоса, брат си? Аз ли съм виновна? Ами разсърди се, момчето! Станало е нещо, откъде да знам аз? Какво е станало? Нищо не знам. Престани. Пак проблеми. Появи се момичето, напусна ни. Продаде караваната и се скара с Арда. Да видим какво още ни чака. Да. Днес нямам лекции. Госпожа Шенгю ме замества. Добре, до скоро. За кого са цветята? За господин Бюлент. Боже, кой му изпраща цветя? Може би някой от клиентите му. Обикновено ги изпращат в офиса. Да ги занеса ли в офиса му? Не, дай ги на мен. Хайде. Добре. Благодаря ти, че беше до мен по време на делото и че най-накрая ме освободи от затвора. Тази вечер искам да хапнем заедно и да изразя благодарността си. Гюнюл. Гюнюл? Коя е тя? Тук ли ще дойде? Да, Приготвям дрона. добре. Ще разберем кой ни е скорил този номер и защо. Още малко. А ако ме хванат, тогава Хандан ще ме спаси. Заради нея става това.
Елиф, хайде отвори очи. Не ме плаши, Елиф. Елиф, Елиф. Какво направих? Боже... Мелис, какво има? Малко ме заболя корема от притеснение. Защо? Ами ако разберат, че не съм студентка, Няма да питат за имена. може мама да разбере. Ще каже на татко и ще ми се карат. Не, тръгвам си. Не го прави. Ще намеря начин да те вкарам вътре. Добре. Ти като си тръгна, говорих с Еге. Зейнеп била влюбена. В кого ли? В кого? Ами в теб. Отрязала е Еге и оставаш само ти. Добре дошла. Ти тук ли си? Този път всичко е точно. Нямам нужда от помощ. И аз уча тук.